Кападокия – страната на красивите коне. Така се превежда името на тази невероятна област в Централна Турция, която няма аналог в света. За историци, геолози, за науката, Кападокия сигурно е богато поле за изследвания и открития. А за нас като християни, това е преди всичко роденото място на свети Георги, убежище за ранните християни, място според преданията с хиляда църкви, параклиси и манастири от дълбокото минало. Един поглед назад във времето ни връща в бронзовата епоха, когато хетите й дават името Хати. След падането на империята им, Кападокия преминава последователно в ръцете на асирийците, на Персийската империя, на Александър Македонски и накрая на династията на Ариатес. През II век преди Христа Кападокия е подчинена на Римската империя, а при управлението на император Тиберий става нейна провинция. През II век от новата ера, гонени от римляните, ранно християни намират убежище по тези земи и решават да се възползват от естествените вулканични формирования, за да се защитят от вражеските нападения. Те създават подземни градове, свързани помежду си с плетеници от тунели, с къщи, винарни, водохранилища, параклиси, църкви и дори манастири в тях. Кападокия остава римска провинция до разделянето на империята, когато попада под управлението на Константинопол. През IV век тук живеят кападокийските отци, считани за първите, формулирали християнския символ на вярата. През 8 век арабите нахлуват в Кападокия, а през 12 век тя преминава във властта на селджушките турци, като в края на 14 век при управлението на Баязид става част от Османската империя. Сегашна Кападокия е една от основните туристически дестинации в Турция, посещавана годишно от над 10 милиона туристи. Църковният комплекс с 30 отворени за посещение скални църкви е пълен скоро от сутринта. Тук свеждаме глава пред подвига на първите християни, пред живописците и монасите, които са оставили своя неизличим берег в скалата и в историята на нашата вяра. Ето и подземния град, най-стария, Деринкую, в превод дълбок кладенец. По сложност, според учените, може да се сравнява с египетските пирамиди. Смята се, че строежът му е започнал през 800-та година преди новата ера от фригийците. Този град е на 13 нива, с 15 000 малки шахти за въздух, на 85 метра дълбочина и съдържа стотици фамилни стаи, отари, хранилища, дори преси за грозде и конюшни. Вълшебните комини, скалния замък, подземния град, долината на гълъбите, долината Зелве, скалите, чиято форма наподобяват семейство, възвишението Учисар, панорамата край град Гюреме, няма да запомним имената на всички забележителности на Кападокия, това е ясно. Градовете Невшехир, Юргуб, Юджхисар сега се сливат в едно, спомените ни за това уникално място. В него танцът на дервишите в нощта е само едно от чудесата, които няма как да видите на друго място или в друго време.